Шанс за французи да стреля към вратата на Анатолий Господинов и вероятно чрез рикошет Берое повежда. Какво стои Николай Киров, но Арда сам се вкарва в неприятностите. Загубена топка в средата на игрището и оттам нататък индивидуалните качества на Триболе бяха решаващи, защото той отигра ситуацията сам. Тук обаче не се вижда рикошет при удара на Триболе. Арда ще остане много близо до своя съперник. Тугара спасява на Господинов, добавка на Тугара, 2-0 за Берое. 68-та Тугара за последно вкара, Берое за последно спечели и тези две събития може да се повторят днес. Разбираемо е да си ядосва Анатолий Господинов. Отвратително за всеки един вратар е да спаси дуспа и да получи гол от добавката. Пред погледа на Преслав Боруков, който не успява да стреля сега, веднага контратака. Триболе с топката, какво ще направи? Хубави финтове на Триболе и стрел на Триболе, получи се рикошет и това е гол! Берое повежда в резултата в 8-та минута. Още веднъж цялата ситуация, прекалено свободен бе оставен Триболе, успя да притича доста метри от терена. След това с хубав финт се справи с Омар Сако. А удара с левия крак, да, дошъл и след рикошет, се оказа.